И какво става, хора, днес ще рейтваме кубети. Нека да почнем. Първият вкус е sour cream. Ако трябва да съм честен, ще му дам C tier. След това имаме кетчуп. Кетчуп ще го сложим в B. Бейкън. Не съм го пробвал преди. Чекай да скролнем. Haven't tried. Sweet corn. Да му, ако трябва да съм честен, да му е. Пицата също. Nacho cheese. Всъщност, sweet corn тук. Chicken е B. С зикто, това трябва да го помисля. Това сигурно ще го сложим. Нека кажем при D. Не, при C. И да, ако това беше видеото, ако ви хареса, абонирайте се на канала, имайте клипче за още такива и от мен. Чао!